Уважаеми родители, скъпи съученици и гости, на всички вас предавам вечното добре дошли. Това мило тържество е и празник за нашето малко българско училище, където всички знаме, че не е толкова малко вече. Днес сме тук с вас благодарение на всеотдайността и на голямата любов на родителите. Малко българско училище е училище за всички деца. Искам да кажа, това не е училището на някой от нас, а това е училището на всички нас. Няма да имаме възможност да съберем всички деца на Чикаго. Благодарение на екипа, с който имам възможност да работя, смятам, че всички цели ще бъдат постигнати. Вие наистина ще видите, че Малко българско училище е училището на всяко дете. Нямам съмнение в нито един от хората, които стоят на тази сцена. Мога да кажа, че всички те са изключителни професионалисти. Същото говоря и за вас, родителите. На всички вас, деца, на добър час през всичките тези години.